Какво имаш? Огромен мишок. Огромен мишок. Оле Боже. Няма да го ядеш. После ще повръщаш. Happy. Нема му, не. Играй и го остави, чули? Оле Боже, какъв грамаден мишок. Happy, остави го. Чули? Happy. Няма да го ядеш, чули? Чули бе? Няма му, не. Няма го ядеш. После ще повръщаш. Така, играй си само с него. Хвърляй го насам натам. Той вече е умрял. Не можеш да играеш с него.